Кой всъщност управлява Варна? Кой разполага с всичките тези публични имоти на общината? Кой харчи парите ни? Веднага поименно ги споменавам. Даниел Славов, известен с прякора седи от Дънката. Работил съм с него преди години, познавам го като характер. Следващите, които са Велико Желев, Май Желева, Иван Желев, Пламен Стилянов. Това са собствениците на пътно-строителните и строителни компании в града, които си купуват лоби в общината с цел придобиване на общински имоти, което вече е факт, вижда се достатъчно ясно. Само миналата година или по-миналата ли бяха продадени наведнъж над 100 имота общински. 118 струва. 118, да, над 100 имота бяха. Това беше по времето на COVID-кризата. Когато вниманието беше съвсем намалено. Добре, предстоят местни избори, но защо трябва гражданите да са активни и да гласуват, а да не са апатични и да не се предават? Гражданите трябва да не са апатични и да не се предават, защото отново 4 години градът ще бъде управляван от хора, които примерно се изявяват като господаря на господин Портних. Пак се връщам на темата за господин Славов, който демонстрира с влиянието си в различни партийни формации, желанието си да доминира отново в Общинския съвет. Кои партийни формации? Партийните формации, които бих си позволил да изброя, е Български глас. Български глас е неговия адвокат. Един от адвокатите му е в Български глас, той е и водач на листата им. Всъщност е една група, която наричат в Общинския съвет групата на Даниел Славов. Левицата също притежават качеството да бъдат призовани да се свалят маските, защото сред тях също има хора, които са от групата, ще използвам прякора, но не си падам по прякора, но Даниел Славов Дънката, както и да кажем СДС, където представител е, мисля, че негов служител. Дали бивш, дали настоящ, това няма значение, познавам го лично. Знаем много добре, че има емисари, които купуват гласове. Това, което някога се случваше, ние бяхме подавали нашите организации сигнали, бяха арестували преди години Янко Станев и го пуснаха 2 часа преди да приключи изборния ден. А малцинство ли сте вие, които заставате срещу този модел? Аз се надявам, че сме мнозинство, защото, както казах, Варна, за да бъде отново гордост на България, трябва да се изправим точно срещу тези хора. Преди 10 години бяхме над 100 000 човека по улиците. Нека да го повторим това при изборите активно срещу тези хора, които упоменах преди малко поименно. Но гражданите ще бъдат ли апатични на тези избори? Предали ли са се или все пак има надежда? Всъщност хората непрекъснато казват, че да, искат да се променят събитията, искат всичко това да не е така. Разбитите тротуари, дупките по улиците, където се вижда едва ли не, както обичам да кажам, римския път отдолу. Асфалта, който е 5 см или 10 вместо 25. Нещо, което сме доказали с факти. Има едно повдигнато обвинение на господин Портних с господин Игнат Раденков в една от организациите ни. Внесахме в прокуратурата, по желание на прокуратурата, в ДАНС, в президентството, документация доказваща 452 страници, доказваща огромните кражби, и давам пример с булевард Левски, който се оказа най-скъпата пътна отсечка в Европа. Около 3 км, струваща 153 милиона. Значи граждани за общината, точно това се опитваме да направим както в лице на нашата листа, така и в мое лице, Пламен Костадинов. Това, което мога да обещая, е единственото. Варна да има смел кмет. До сега Варна имала само фигуранти. Фигуранти, които са били подвластни, не харесвам тази дума, но все пак статукво, означаваща състояние на нещата. Подвластни на тези, които ограбват всяка година граденица по около 150 милиона от бюджета. Понякога и повече. Зависи какъв проект ще им се падне в сгода. И в заключение предстоят местни избори. Как гражданите да направят своя правилен избор за Варна? Ако гражданите не гласуват срещу това, което се случва, ще получат отново това, което се случва последните 4 години. Не, ами 10. Важното е, че на предстоящите избори има възможност гражданите да изберат една по-добра
местна власт. Благодарим ви за вниманието. Благодаря и аз. Желаем успех на Варна. Ще ни е нужен със сигурност, както на Варна, така и на нас. Ние сме варненци. Част от този град. Довиждане и благодарим за вниманието на зрителите. Благодаря.